Здравейте на всички! Това е последното ми клипче за тази година, просто защото вече започва новата година. И това е де-факто последното клипче, в което стана голяма объркваца. Аз имах YouTube канал, обаче, който беше много развит. Имах поне, не знам, 500 абоната, 6000 там някъде, 5000-6000 там. И престарях с компютъра и забравя да се запазя акаунта и трябваше да спра нов и стана обърквация. Там е обърквацията. Значи, направих се нов и това е второто клипче в новия акаунт. В новия канал, аз пък какъв акаунт. Така че се надявам това клипче да ви хареса. Весели празници ви пожелавам, да сте живи и здрави. Аз бях G-Master и чао!